безспорно по-добрите победиха, но важното е тези, които са на по-задните места, да не се отказват. Следващата година, знае ли се, може пък вие да сте първи. Благодаря ви още веднъж и честито на всички. Аплодисменти! Сега! Така, почваме от... Не, нареждават се по друг начин. Трето място! Мечовците! Но и така бяхте! Аплодисменти за мечовците! Така, медалите момчета, медали... Медали имате? Взимахте ги. Не ги забравяйте. На второ място. Евророма. И аплодисменти на шампионите. Тони. 69. Тони 69. Направо жомра. Ай, младите! Честите от мен! Четвърто място с 125 лева с малата Севан. Няма тиме, какво да ги правя? Трябва да ги кръсят от година, трябва да ги обличам в седмите. 125 лева. То отбор не заслужава! Така. На трето място отбора на Евророма ли беше? Рома. Рома. Не се знаем. Така. Имате 105 лева, 15, 100 не платите. Три картотеки не платите по 5 лева. Вярно ли? А? А, уважаеми ги, ай. Така. На второ място са отбора на Монако. Монако. С капитан Красо Карашото. Скажи колко са парите? А, парите са 150 лева. 200 лева, лъжата. Сброй ги, сброй ги. 250, 200, 125, 125. И на първо място апаришвените за Хеброс Армани. Аплодисменти за президента! Така, община Харманли се е погрижила и за гол майстора на първенството. Това е Петев! Слушайте колко гола вкара. А? Слушайте го аплодисменти и за вратар, да. Асен Великов. Къде? Къде се? Аз съм бил вратар. Бъркай. Ебо бъркай имало, кога да го правим? Смените ги седна. Взимайте. Дай, дай, бъркай вратар. За най-много вкарали голове. Ти ли си това? Той, той, той. А? За най-много вкарали голове. Добре. Браво. Не може ли Цвилен да наградим? Не е така. Не. Може ли? Еми, традицията да се спазва и до година отново от тук. Да, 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 да
Ne znam da je to.